Can you tell us your name, the name of the disease you're representing, and the country you come from? Може ли да ни кажете името си? Във връзка с каква болест сте тук и от коя държава идвате? Казвам се Петя Родарска и съм от България. Майка съм на детенце с заболяването мукополизахаридоза, втори тип. Синът ми е на 12 години. Казва се Николай. Голям ми син, който почина за съжаление преди 4 години, се казва Благовест. Се казваше Благовест. Мукополизахаридозата е генетично заболяване. Тук сме за подкрепа и да кажем нашите проблеми, тъй като от 2007 година регистрирано лечението за това заболяване, но е скъпо струващо лечение. Родителите не можем да си позволиме да си поемем лечението. Затова трябва нашата държава да отпусне пари за лечение. Но тъй като вече 5-та година ходим и се молим за лечение на това заболяване, но няма все още отпуснати пари, затова дойдохме тук да споделиме нашите проблеми и да потърсим някаква помощ, да ни откликнат. My name is Petya. I'm from Bulgaria. I had two children with the disease of MPS II. One of my children died, and the other one is also sick. So we are here to share the problems with the rest of the parents. Since 2007, we are looking for solutions for treatment for our children, but the problem is that when the parents are keen to look for their children and to look for solutions, we need the state to take over because we're not capable to manage with all the costs connected with the treatment of these children in Bulgaria. Thank you very much for coming.